В началото на декември правителството обяви, че има намерение в района на бившата гранична застава да изгради кризисна площадка за бежанци. На новината хората от село Лесово реагираха спонтанно и твърдо обявиха, че не желаят създаването на база за мигранти в близост до домовете им. Хора от селото инициираха подписка срещу намерението на правителството и тя бе внесена днес в областна администрация. Здравейте! Искаме да внесем подписи от граждани на село Лесово против изграждането на бежански лагер край Лесово. Ето ги подписите. Внесахте подписката вече? Да, внесахме я днеска при областния управител. Събрахме подписи от жителите на село Лесово. Всички хора се страхуват и всички са против изграждане на бежански център и така, в село Лесово. Хората ме подкрепят. Отидах ми най-отчетиво, питам и всякой на подкрепя с подпис и никой не желае да има бежански център край селото. Предстои протеста в Лесово в неделя. Протеста, ние ще протестираме. Излизат ли лесовци на протеста? Излизат лесовци на протеста. Всеки ще е там. Ние сме български жители и подкрепяме това нещо и ще излезем на протеста всички заедно. Заедно с момчетата бе представител на Граждански инициативен комитет за провеждане на местен референдум. Едно от исканията на референдума е да не се изграждат бази за нелегални мигранти. Дойдох да ги подкрепя. Всички са българи и рано или късно и те ще бъдат засегнати, ако там се построи бежански център.